Така, след като сме настроили вече в оборотите и времената, тръгваме към пускане на центрофугата от копчето старт. Тя тръгва, на която посока сме избрали. След като тръгне, може втората скорост, ако пускаме дори в движение, да усилваме или да намаляме оборотите. След като спре, от това копче се обръща посоката. Ето тук се променя посоката от това копче. Това е наляво, това е надясно. И пак от бутона старт, като спре центрофугата, се натиска и тя тръгва на другата посока. Ето, сега ще тръгне обратно.